На 1 март се събуждам, всичко точно. Здрав, прав, ставам, отивам, занимавам с ремонт на автомобили, влизам в гаража и след обяда почва да ми стръпва левия крак. И така, сигурно нещо дископатия. Имам и след 3-4 дена почва да се усилва това изтръпване. Качва се нагоре вече към тялото нагоре. Почва да изтръпва от глезена нагоре. И след 3-4 дена почва много да ми схваща крака, отивам на един лекар, мисля, че е дископатия, който друг път ме е лекувал дископатия. Той като почна с една игличка така по това, казва: Гошко, не си замени моето момче, отивай на невролог. Отидах в болницата в втора поликлиника в Шофърища на невролог. Прегледам невроложката и ме изпрати на скенер. Излиза скенера, на него не се вижда толкова добре. И после ме изпрати пак на ядрено-магнитен резонанс. Отивам на ядрено-магнитен резонанс, първа снимка, няма нищо. Занесах първата дискета от ядрено-магнитен резонанс на един лекар, който ми препоръчаха. Няма да споменаваме имена на лекари. И той като видя, каза: тук няма нищо, вика, само има патология. По-нагоре трябва да се снима гръбначния стълб. Втора снимка. Отидах пак, платих за 10 минути я направиха. Нося му снимката, той гледа половин час дискетата и казва: такова чудо е много рядко нещо. Тумор на гръбначния мозък, аз се шашнах. Тумор на гръбначния мозък. Интрамедуларен тумор на гръбначния мозък. И доктора, тъй като отивам, негов приятел му праща, който е мой приятел, му пращат при него и ми вика: извинявай, че ти казвам това нещо, обаче работата е страшна. Вика, той е неврохирург, един от най-добрите тук в Пловдив. Викам: доктора, нещо лечение? Вика: няма лечение. Вика: ако искаш, отиди в София, попитай някой друг лекар, нали, да се уточнят нещата. Аз на другия ден оттам хващам един приятел с една кола, карам в Военно-медицинска академия в София. Неврохирургията горе при началника на неврохирургията. Отидох горе, доцента излезе от операция, приема веднага. И той почна, един час гледа дискетата. И ми каза: момче, такова чудо, това е много рядко нещо. Викам: доктор, рядко, аз отидам, ускътявам цели, не мога да се движа, взимай нещо прави. Нищо, вика, не мога да направя, защото ако барна там, край с всичко се парализираш. И викам: и тогава какво да правим? Нищо, казва, не мога да ти кажа, опитай нещо друго. Това, което тук ми каза лекаря в Пловдив, същото ми каза и ония човек. Само ми се извиниха, че ми казват тези неща, защото аз им казах. Викам: казвай, аз съм мъжко момче, казвай да им какво ще правим тук. Какво сега жена ми ще викаш, това, да им казваш. Казвай на мен. Вика: опитай нещо друго. И това му бяха думите. И идвам тук, горе вкъщи се скачам. До вечерта започва и другия крак да ми се парализира. Това вече става горе-долу 2-3 седмици, откакто първия случай. И намерих един вестник, анонс, който аз живея до мола тук в Пловдив. И някакъв път, той е безплатен такъв, и гледам, имаше 2-3 случаи описани така. Даже вестник е тук. И викам: какво да правя? Това ще е. Набирам номера, търся, обажда се
друг доктор. С две думи му обясних в какво състояние съм вече, едва не мога да върва. И казах и на моите деца, търсете тук някъде квартира, не искам да нагледат внуците как умирам, аз се оплаших. Каза, момче, затвори, след малко ще се обада, викам, стой сега, като чу за какво става въпрос и няма и да ме се обади. И аз затварям телефона и почвам да търся някъде на друг да се обаждам. И след 5 минутки лекаря се обажда. Така, сега казвай какво става и почва 2 часа, не, някъде там, час и нещо разговор. Така. Викам, докторе, да те набера аз да набутва работа толкова много пари за телефон. Не, викаме, спокойно, моето момче. Казвай сега какво, що. Разпитване голямо и ми обясни за тези препарати. Каза ми всичко, колко струват, как се приемат, какво, що. Даже аз съм записал на 2-3 листа, вика, пиши всичко. И тези гъби, той като ми обяснява за тези гъби и тези препарати, аз си викам, то с кожаните лекари нищо не направиха, викам сега на тези гъби, ма няма как, почвам и ги пия. Само за децата и заради внуците. И същата вечер вече се парализирам, викнах сина ми, викам, карай ме някъде там, той беше намерил тази квартира. Карай ме на квартирата, лягам тук на това легло. През деня, след обяда, след като говорихме с доктора, взимах препаратите. Той е имунмодулатор, гъбите, едните гъби ги нямаше, от едно друго место взимахме някакви, обаче те се оказаха нещо така, не както трябва, както и бе. Имаше там отворени опаковки, аз ги върнах, после те се извиниха, ама викам до тук. И започвам да ги пия, обаче се парализирах. Вече 40 дни, ето на това легло, не мога да мръдна, обаче пия гъбите. Не можех да си мръдна 1 милиметър големия пръст на левия или на десния крак. Нищо, не знаех къде ми са краката. Трябва да погледна къде ми са краката, това е ужас, за да видя в какво състояние са. От гърдите надолу. Добре, че тук туалетната е близкото, ме носиха до там и ужас, ад, това беше за мен един ад, за мен вече живота не е същия. Както да е. След 40 дни, след като ги пия тези лекарства, те са препарати, те не са и лекарства. Една сутрин се събуждам и гледам, мога да си мърдам палците на краката. Викам, нещо става. И дойде едни приятели се довядат, викам на Васко, викам и на Веско те дето ме караха по София, по болници, по работа, викам да почнах да си мърдам пръстите на краката. Те се зарадваха толкова много, 40 дена тук умирам. Бях решил по едно време да се самоубивам тук, викам, това е ужас. И след 1-2 седмици започнах вече да се чувствам леко краката и от тук надолу, от гърдите надолу, почнах като се щипа. Така, и почвам, той сега още ми е изтръпнал, и то доста, обаче пак чувствам вече. И след още 2-3 седмици, може би месец, започнах да се изправям на крака. Даже един път ми идват приятелите на гости, жена ми идва и аз ставам. Даже и децата се зарадваха толкова много. И вече 4-тия месец, вече когато се свързахме пак се свързах с фирмата, исках просто да им благодаря. Това е едно страхотно заболяване на централната нервна система. Страхотно заболяване. Ад. Направо ад.
И може би моите близки се бяха приготвили да си отивам. Като видяха за какво става въпрос. И сега всеки да ми пита, тате, ти от тези гъби, вика, какво става, какво не става, и са разказали тук на хората, всеки ме пита. Ама то с две думи не може да се отговори на човек, то трябва така по-продължително да се говори, да се беседва по този въпрос, защото много от хората не знаят за какво става въпрос. Никога не съм вярвал, че това нещо може да ми помогне. Макар че с голяма вяра ги пиех и викам, 40 дена минаха, нищо. Значи след 40-тия ден започна реакцията на раздвижването. Много интересно нещо. Не знам по вашите бумаги какво е, що е там, след колко време действа. Обаче след като ми изпратиха лекарство от тези препарати от фирмата, да пия допълнително, се чувствам още по-добре и по-здрав така. Иначе аз бях станал 50% от мускулната маса изгубих. Да, и сега гледа, ръцете ми са като... Никога не съм бил толкова слаб. Някъде от 95 на 60. Бях станал кожа и кости. Като почнах да пия препаратите, първите дни нямах апетит. Като почнах да пия препаратите и започнах да имам и апетит да ям, да се храня. И всеки ме пита, даже и мои познати лекари, храниш ли се? Викам, храна се. Плюс това, всеки лекар му пита, изпускаш ли се по голяма и малка нужда? Викам, няма такова нещо. Викам, пия ги тези препарати. И много интересно, защото му питат, сигурно това е... Нито химиотерапия, нито лъчетерапия, нито съм регистриран в това. Сега даже ще карат ме да ходя да се регистрирам в онко там клиниката. Купиха ми един велоергометър, който почвам да го карам по-малко, защото то е толкова лежане, толкова нещо. Раздвижването беше много трудно. Може би 2 месеца. Сега вече някой път сутрин, като тръгна да излизам, забравям бастуна. Толкова се радвам. Толкова се радвам за това нещо. Сега трябва пак да направя една консултация, да видя, трябва ли да се пият още тези неща, не трябва ли да се пият. Обаче вече като ги пие ми дават една сила и на мускулите, така, не знам какво става. Просто като се стегна, преди нищо не мога да направя. Абсолютно нищо. От тук надолу всичко беше блокирано. Викам на неврохирурга, викам, тялото ми умира, доктор, какво да направите нещо? Няма ли какво да направим. Това в София лекаря ми каза, идете да ти сложат някакви системи там, малко да живниш така малко, защото аз бях много ослабен. Само моторно е това, че не мога да ям месо. Не съм ял грам месо за това време. Его, това Дарко, хрущяло такова. Сребърна вода задължително. Даже фирмата ми изпрати един уред за приготвяне на сребърна вода. Тинктура гравиола. Кордицепс гъби, шиитаке, майтаке гъби, имуномодулатор, който изглежда и много, и той много допринася за излекуването ми. Селен. Той е селен. Клеева тинктура. И тя всичко е за усилване на имунната система. И чай есяк се казва. Плюс витамин С. Това ме спаси мен. Тези неща ме спасих. Сега мога да ви демонстрирам как хода.
Хората няма да повярват, те не знаят какво чудо е било, какъв пат е бил. 40 дена пълна парализа да... Щом забравих вече и бастуна. Първото ходене без бастун, Първото ходене без бастун. Първото ходене без бастун ми е това нещо. И то да ходя толкова много. 50-100 метра. Айде.